Това са първите хора, които ще интервюирам. Ще е мега скандално. Кой артист чакате с най-голямо нетърпение? Кажете ми. Аз чакам всички. Ти кой артист чакаш с най-голямо нетърпение? Вирго. Вирго също. Торино и Пашата. Боро първи! Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2023. Лично аз нямам търпение да започне концерта. Около мен е пълно с хора, които са трупна в очакване, мега енергични, така че след малко започваме, ще се видим. Здрасти! Как се чувстваш? Прекрасно, невероятно, неописуемо е. Страхотно чувство. Не може никой да ти го опише. Готови! Yes. Винаги готови, пръскаме го. Тук съм с Валерия Войкова на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Това е първата й година, в която тя се качва на софийската сцена. Значи тя мина 5 града с нас, така че в момента би трябвало да е машина. Аз видях развитието и от първия град до сега. Така че според мен сега като излезне, трябва да... Разбия! Трябва тотално да... Разбия! Радвам се да те видя отново тук на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2023. Как мина турнето през твоите очи? Забавления, изпълнени детски мечти. Това е. Боро, здрасти! Как е положението? Положението е чудесно. Това е финала на турнето. Като сме в София, значи е финала. Какви сте впечатленията, как мина цялото турне? Това е едно страхотно преживяване. Почти толкова яко, колкото е на сцената. Съм сигурен, че отпред е 2 пъти по-яко в публиката. Хората се забавляват искрено и това е най-важно. Добър ден, Дара може ли да се обади? Дара на телефона! What's up? Как мина турнето през твоите очи? Турнето беше мега яко. Публиката във всеки един град е супер различна. Това е най-якото, да се запознаваш с различни хора, да виждаш различен свят и да представиш музиката си на различни хора. Много съм хепи да бъда тук. За мен е чест и удоволствие. Как мина турнето през твоите очи? Ами много странно звучи, ама аз пораснах на тази сцена. Да. Точно защото пораствам на тази сцена и всеки път качването на нея е по-осъзнато и с феновете ми контактът е съвсем различен. Просто наистина човек, когато е постоянен и обича това, което прави, в някакъв момент просто цялата тази любов и енергия се връща и към него. Как беше за вас това турне? Зашеметяващо, вълнуващо. Coca-Cola и The Voice Happy Energy Tour е най-готиният тур правен някога. Емоцията да излезеш на площад Батенберг, град София е просто невероятна. Не може да се сравни с нищо друго. Ако можеш да опишеш цялото турне с една дума, с едно движение, какво би казал? С една дума. Мечта. Магия.
Най-якото турне! Думата, която избираме е гърмеж. Пълен гърмеж. Пау! Пау! Пау!